малко съм възпитана в културата под една или друга форма, но музиката конкретно, майка ми споделя, че аз първо съм пропяла преди да проговоря и съм ми се сърдила, че много късно, чак на 4 годишна възраст ме е записала на уроци по пиано. И в един момент наистина стана много лошо положението, аз едва вече говорех. Дори в бягство към победата се чува, че аз през цялото време нямах глас. В един момент, то беше едно постоянно ходене по лекари и чашата преля, когато поредният лекар ми каза, че трябва да ми направят операция, защото имам възли. Със сигурност от мен буквално всичко може да се очаква. Аз сама съм се убедила за себе си, защото обикновено дори и аз не знам какво ще бъде следващото нещо, то просто се случва. Аз го казвам без абсолютно никакъв свян. Да, бутам се, навсякъде се бутам. Няма как. Иначе кой ще дойде да ме избута? Някой ще дойде вкъщи и ще ме изкара ли? Не. Здравей и добре дошъл и в този епизод на подкаста Нагоре-надолу. Аз съм Ралица Атанасова и ми е много приятно да те посрещна в уюта на нашето мазе и ще те призова много бързо да се абонираш за канала и да харесаш това видео, защото нямам търпение да ти представя днешния гост. Изключително интересна млада дама, момиче огън, не само на сцената, момиче с огромна усмивка и както аз реших да си я нарека, Божия дар на поп и джаз музиката у нас, Божидара Симеонова е тук. Здравей! Здравей, Рани, много ми е приятно. Много ми е готино, че си тук. Между другото, докато си сетвах цялото студио, нямах представа, че ще е по твоите кройки. Смисъл, ако трябва да съм честна, още преди изобщо да знам, че ще правя подкаст, толкова исках да има такъв човек като теб срещу мен. Така че още веднъж много ми е приятно. Много се радвам, така че съм сбъднала тази мечта. Виждам тук, че има плочи, даже аудиоплочи. На кои групи е това или изпълнители? Има една на Аба, другата мисля, че беше на Янка Рупкина. Общо взето са така от селекцията на майка ми и на дядо ми, така че са си скъпи попълнения. Тази малко се щупи, ама рисковете на предаването ще я сменим, защото трябва да сме перфекционисти. Нека да си поговорим за теб, защото ти си важната. Общо взето имаш сигурност какво да ни разказваш, защото, както вече казах и на публиката, си изключително интересна и трябва да говорим повече за такива изпълнители като теб. Занимаваш се с поп и джаз пеене, това учиш. Но откъде идва името Божидара? Защо Божидара? Моята майка ме е кръстила Божидара, защото съм родена на 6 август, което всъщност е преображение Господне според църковния календар. И тя никога така не е искала да ме кръщава на някого, на някоя баба, дядо, Искала е да си бъда кръстена на празника. И така, казвам майка ми, защото баща ми на мъжете нямат думата, обикновено знаете. Особено в днешно време. Да се пошегуваме малко, но да, оттам идва името ми всъщност, от празника, на който съм родена. Много яко, със сигурност много ти отива и успях да направя прекрасна заигравка с него, защото смятам, че с този твой красив глас мястото ти абсолютно е там. В смисъл в музиката ти вриш и кипиш. Но да се върнем към теб самата преди професионалния ти път. Ти си родом от Троян, момиче на Балкана. Какво е за теб родният ти град? Моят роден град е основата всъщност на всичко, което съм аз днес, защото там още от 4 годишна започнах да посещавам уроци по пеене, по пиано. Бях в една вокална група Усмивка, с която бяхме на второ място на детска Евровизия. Някога песните за детска Евровизия се пишеха от деца, не както през последните издания от композитори. И всъщност беше дори моя авторска песен. И така всъщност наистина цялата ми основа музикална и не само съм получила в този мой роден град и като образование, не само музикално образование и основно завърших страхотна гимназия. Така че да, родният ми град е абсолютно основа за мен. Как би описала връзката си с родния град като песен? Коя ще да е тази песен?
Ами аз самата имам песен за моя роден град, предполагам. Си запозната, казва се Моят град. Вау! Колко неочаквано! И всъщност я написах преди няколко години, когато имахме юбилей, 150-ти юбилей от основаването на Троян като град. Направи се един албум с песни по общински проект, песни написани за града или пък просто от градски изпълнители. И аз тогава направих тази песен Моя град, снех видеоклип към нея. Може зрителите да го гледат в моя YouTube канал. И така, това е песента, която мога да назова, когато ми задаваш този въпрос. Даже мисля да сложим и част от песните ти, защото това си говорихме преди да започнем да снимаме, че така ще е по-приятно и за зрителя, защото пък мисля, че на хората вече им писна само да слушат разговори. И имаме изключителния късмет да си тук. Да, ти си най-гласовития ми гост сега. Но отново за музиката. Майка ти е поетеса, а баща ти е корабен механик. Тогава как ти се занимаваш музика сега? Ами, не винаги е задължително родителите да са музикално ориентирани, за да бъде и детето в тази сфера. Реално майка ми, тя като поетеса е артистична, романтична натура. Това доста все пак допринася. Аз като малка също пишех доста приказки, гатанки, есета, съчинения, всякакви неща. Даже като игра с нея си правихме, ще пишем примерно гатанка за кученцето. И сега майка ми пише гатанка, сядам и аз и после си ги четем. Така че от малко съм възпитана в културата под една или друга форма, но музиката конкретно, майка ми споделя, че аз първо съм пропяла преди да проговоря и съм ми се сърдила, че много късно, чак на 4 годишна възраст ме е записала на уроци по пиано. И така, общо взето съм си го носила буквално от бебе, може би. Да, между другото и Моцарт точно като теб на 4 години пък е почнал да композира. Не знам, смяташ ли, че това е нещо присъщо за децата с музикален талант да се раждат в ранна възраст тези качества? Със сигурност си го има като вродени заложби, да. Не, че не може да се развие някой път и в по-късен етап се проявява. Но да, има доста случаи, които от съвсем ранна възраст са първите наченки. Можем ли да определим малката Божидара като дете чудо? Не бих си сложила чак такъв гръмък етикет. Нека зрителите и слушателите сами да преценят. В крайна сметка таланта е, не знам колко точно процента да го нарека, нали, но ако таланта е 30%, то всичко останало е труд и постоянство и упоритост. Абсолютно. Това споделят абсолютно всички хора на изкуството и аз съм на това мнение. Ти учиш в музикалната академия. Разкажи ни за времето си прекарано там. Ами в музикалната академия вече прекарах доста дълго време. Интересно е, защото първо учех композиция, след като завърших училище. Веднага бях приета композиция, класическа музика, реално. Което всъщност беше много полезно за мен, защото аз се развих много като музикант и в теоретичната сфера на музиката. Обаче не беше много моето като специалност, тъй като пък аз съм поп-изпълнител. Там малко нещата са застинали преди поне 50 години, може би. Нали, някакси самата атмосфера е соц, ако мога да се изразя дори. А пък аз съм доста така млад, надъхан човек, по-модерен. И тази атмосфера не беше моята. Освен това към поп-музиката там се гледаше с едно доста голямо пренебрежение, нали, защото там все пак класическата музика на пиедестал, нищо друго не е музика, което нали, на мен не ми беше особено приятно да получавам такова отношение. И въпреки, че много обичам класическа музика, свиря на класическо пиано, композирам класически произведения, аз прекъснах след 3 годишен период на обучение и записах поп и джаз пеене, отново първи курс. И в момента съм 4-ти курс с тази специалност. Ще записвам магистратура, оперета и мюзикъл. И така. А защо тази магистратура? Нещо доста по-различно от поп и джаз? Ами, то не е много по-различно. Всъщност, артистите, които се изявяват на сцената на мюзикъла, в жанра мюзикъл, те са си или поп, или понякога и оперни певци, но реално
Поп-певците също, то си е пеене, танци, актьорско майсторство. Смятам, че ще ме развие още повече като артист, това, че ще имам поглед и над този жанр. Да, аз за това казах различно, именно защото има мотиви на актьорство. Ти имаш ли афинитет към актьорското майсторство? Абсолютно. Аз се занимавам с актьорско майсторство. В самата академия си имаме такива часове, още от първи курс си ги имахме до ден днешен. Преди това съм играла в пиеси, в школи, снимам се и като актриса, и като модел, и в реклами, и в някакви други продукции. Това е мега яко. По принцип, Божидара, драга публика, е наистина много изявен човек в абсолютно където се сетите. Упорита, може би аз така мога да те определя. Носител е на редица награди, така че трябва да знаете кой е тук. и аз също много добре знам. Добре, минахме Троян и отиваш в София. Как ти се отрази тази промяна на атмосферата? Срещна ли хора, пък, които са точно толкова амбициозни като теб? Не е ли трудно в такава среда? Доста е трудно в моята сфера. Има много амбициозни млади хора. Честно казано, така като мен до сега не съм срещала някой, защото повечето хора обикновено се фокусират малко повече в едно нещо, докато аз съм малко широко мащабен човек, не знам как да се изразя. Просто гледам на общата картина от различни аспекти. Не, например, само ще пея и само ще свиря. Аз общо взето всичко си правя сама, буквално от написването на една песен, музика, хайде за текстовете, майка ми обикновено тя е авторката, или ако аз пиша текста, тя го редактира. Но музика, аранжимент, изпълнение, включително самият запис, чисто технически, аз и с това се занимавам. Не съм професионален тон режисьор, но имам умения. И после клип, сама си измислям сценария, организирам си хората, после цялата реклама около тази песен, включително търсене на участие, изграждане на медийни контакти, цялата бизнес част. В момента уча бизнес и менеджмент допълнително. От това съм записала 2 курса, така че да, просто човек-оркестър в един момент малко се разпилявам дори, но смятам пък, че ще си даде и плодовете това, че толкова различни неща се опитвам да правя. Да, аз съм на мнението, че когато си сам в битката е много по-добре, защото взимаш от всичко и се учиш на всичко, но не ти ли идва тежко в един момент? Идва ми понякога. И особено когато нещата не се случват по начина, по който си ги представял. Например, правиш някакво събитие, концерт, каниш супер много хора, правиш всичко сам, плакати, събития, включително с дизайн се занимавам до известна степен. Всичко каниш седмици наред и накрая дойдат 20 човека. Демотивиращо е, да, но не се отказвам и вярвам, че малко по малко нещата ще се случат, защото виждам хора, които са истински ми се радват. Имам си така една фен база, която си е много стабилна, идвам и на моите участия винаги и ме надъхва. Това страшно много ме надъхва и си казвам, не, няма да се отказвам, ще станат нещата. Сега може би са малко хората, но следващия път ще са повече и така всеки следващ път. Да, аз си направих и пиар проучване и наистина твоята аудитория си е специализирана, което е много яко всъщност, защото хората знаят коя си. Знаят титлата, името Божидара. Не си от масата, което е супер яко, защото това е нещо, което те отличава. Ти си Божидара. Ти си Божидара, нали? Но познаваш ли най-верният ти фен? Да, между другото. Я ни разкажи. Интересно е, той се появи наскоро. Със сигурност ще гледа подкаста, убедена съм. Не знам сега дали да го назовавам поименно, но хайде няма, може да не желае. Но да, той съвсем наскоро се появи преди около няма и 2 месеца. Един ден виждам коментар в видео мое в YouTube на една моя песен "Спасение". Някакъв супер дълъг, възпламенен коментар колко уникална е тази песен, колко го е вдъхновила, защото тя пък е доста патриотична, тя е песен за България,
вътре има фолклорни мотиви, в клипа също се показват красотите на България и всъщност носи много силно послание. И този човек беше изключително докоснат от посланието, което искам да отправя чрез нея. Не знам как ме е намерил, просто случайно някъде съм му излязла. И оттам, като почна после във Фейсбук, ми писа нали, пак колко нали, се е вдъхновил от моето творчество. И после започна да идва на всичките ми концерти и събития, които организирам, дори не толкова музикални, аз правя и други събития, например една поетична вечер с на майка ми книгите, рисуване и вино, където чета поезия. Дори и там дойде, всеки път идва, носи ми цветя, после пише колко е било страхотно. И наистина това е най-верният ми фен. Не съм си мечтала за такъв. Това е много яко. Значи, на всеки пожелаваме по един такъв. Силно се надявам и аз да си имам един ден такъв. Това е твоята камера. Може да му пожелаеш нещо, защото каза, че ни гледа. Да, пожелавам му да бъде все така сърдечен. Много му благодаря за подкрепата, защото наистина ме вдъхновяват точно такива хора. И ще се видим скоро на рисуване с вино. Може пък и аз да дойда, че да се запознаем. Да. Преди малко те нарекох упорита. Дефинирай ми упорита за самата теб. Упорита за самата мен е да работя буквално всеки ден по една брой часа. Аз ставам, ще да кажа сутринта, по-скоро ставам по обяд, защото съм нощна птица, но ставам и почвам да действам. Действам докато буквално не припадна в леглото, не си почивам изобщо, което може би не е чак толкова добре. Но да, това е упорито всеки Божи ден аз да правя нещо по пътя, който следвам. Да, честно да ти кажа, в тези среди, това, което забелязвам и аз и в журналистиката, трябва наистина да си упорит и трябва да си активен. Нали, няма значение това, че ще сме изморени на края на деня, защото може би пък след 20 години ще сме си вече послали. Със сигурност. Аз вярвам, че няма как да правиш едно нещо непрекъснато, да влагаш сърце и душа в него и то да не даде своите плодове рано или късно. Да, много ме кефи да виждам, че има толкова заредени млади хора. Не те ли смазва конкуренцията от всичката тази работа? Не си ли казваш на края на деня, добре, ама може пък да има по-добър от мен? Винаги има по-добре. Аз изобщо не смятам, че съм най-добрата. Даже напротив. Упоритостта е нещото, което всъщност повече би ми помогнало. Както и не само на мен, а и в световен исторически мащаб е доказано, че не най-талантливите успяват изобщо, но най-амбицираните, най-упоритите, тези с повече и късмет. В смисъл комплексно не е само да си най-талантлив. Има много талантливи колежки, певици, които със сигурност и по-добре от мен пеят. Аз си го признавам. Обаче нямат амбицията. Те дори примерно не искат. Тя сцената не е за всеки, даже не е толкова всъщност забавно да си известен и така нататък. То си крие толкова много рискове и неща, като например липса на личен живот или поне по-труден такъв, може би. Ти постоянно пътуваш, ако примерно си на турнета. Говорим сега за някакви много известни изпълнители. Ти постоянно си на някъде записи, турнета, фенове. Аз примерно като жена нормално е да има непрекъснато някакво мъжко присъствие около мен. Това най-вероятно за моя партньор може да не е много приятно. Така че има си рисковете, не всеки иска това. Какво ще кажат хората накрая? Честно казано, не е толкова важно, защото е важно ти какво проповядваш, но все пак наскоро бях чула нещо такова, не за теб конкретно, но бях гледала друг подкаст с музикален изпълнител. Тази навсякъде се бута. Трябва да се буташ. Да. Трябва да се буташ. Аз го казвам без абсолютно никакъв свян. Да, бутам се, навсякъде се бутам. Няма как. Иначе кой ще дойде да ме избута? Някой ще дойде вкъщи и ще ме изкара ли не? Да, особено в тази сфера наистина има много хора, които искат да прогресират. Някои от тях, разбира се, и без данни, ама айде сега да не сме негативни. Това е друга тема на разговор. Всъщност, ти си познато лице и не само от участията си, но и от едно предаване, Бягство към победата. Няма да му обръщаме твърде много внимание, защото смятам, че ти си образ, който не е Божидара от Бягство към победата. Ти си Божидара, защото си ти, но все пак
пак ти беше споделила в едно интервю, че не си доволна от известността, която си получила. Да, всъщност, може би се надявах това предаване да ме изстреля доста по-нависоко ниво, както се случва с Ергена, там е ясно, нали, но дори други, нали, тип по-Survivor, тези, да не говорим музикалните и за таланти предавания, но това не се случи. Смисъл, има хора, които ме разпознават от там, но твърде скъдни, смисъл, не е нещо вау, което да ме е изстреляло главоломно нагоре, но пък съм много доволна от участието ми там, защото беше наистина невероятно приключение и преживяване. Искаше ми се да остана доста по-дълго. Ние някъде на средата отпаднахме. Mm-hmm. Но да, беше наистина много готино преживяване, а пък освен това изградих много важни медийни контакти с 7-8 Кокобен, Генти Митров, Слави Трифонов, което е голям плюс. Да, честно да ти кажа, смятам, че изпълнителите трябва да си вървят в своята траектория, а не да бъдат под шапката на предавания. Не знам ти дали имаш идея да участваш занапред в още и още. Ако има подходящи, да, аз винаги съм отворена за всякакви възможности, които да ми подпомогнат. Така че да. Това е готино. Ако не пък за, както казваш ти, популярност, поне за контакти. Между другото, много хора от твоята индустрия споделят, че именно контактите са предимството, което са намерили от реалити формати. Да. Така че... от всяко нещо, което опитваме от живота, си има дивиденти. Ще те върна в началото на твоята кариера. Помниш ли първото си участие? Първото ми участие най-вероятно е било в Троян на продукция по пиано, защото всяка година за Коледа и за края на годината се правят такива продукции, където децата показват какво са научили. Не си спомням точно най-първата, коя е била, но нещо такова трябва да е било. Но си спомням първият ми конкурс музикален, той беше по пиано в Гарата Русе в музикалното училище. Аз даже бях по-малка от минималната възраст, бях на 6. То може би започваше от 7 или 8. Да, беше интересно, нали, бях супер мъничка, но свирих нещо там, бебешко на пианото, вече не помня какво, но си спомням, че бях с супер екстравагантна прическа. Цялата ми коса беше с опашки, смисъл, примерно 10. Е така, стърчащи като извънземни тенки. Така че да, това ми е. А пък следващото интересно беше участието ми в Кой е по-понай. Даже всъщност дали Кой е по-понай не беше преди този конкурс. Там пък бях на бодлички с мъжка прическа. Аз като малко исках да съм момче. Нали, не знам нашите как не са се притеснили. Нали, очевидно оправила съм се, минало ми е отдавна, но така като малка исках да съм с къса коса. Играех си с момчетата. А това си било изцяло твое курфьорско решение? Да. Казах на нашите, искам да се пострижа късо. На бодлички си ходех. Да, интересно дете бях, между другото. Много интересно. Какво дете беше, освен че обичаше да си правиш интересни прически? Да, освен че исках да си правя интересни прически, наистина си бях мъжко дете, мъжко момиче. Играех си само на някакви колички, с топка, нали, футбол. Брат ми, аз понеже имам по-голям брат, той ми даваше едни пистолети с кабзи, него го беше страх да гърми с тях. И ми ги даваше на мен, аз да гърна, той си запушва ушите. И да, бях доста буйно, така, бурно дете, но пък същевременно и нали с изкуството много се занимавах. Още от буквално 4 годишна възраст аз вече пишех и четях. И си пишех на някакви стихотворения, приказки, си спомням с майка ми на пишещата машина, тогава нямаше компютри още. И пише аз, пише тя. И така, интересно дете бях със сигурност. Ти до ден днешен си влизаш в боя мъжки. Да. с калашника, както се казва. Добре, нека да поговорим вече и за настоящето ти. Това, което ми направи впечатление също в едно твое интервю, не искам да правя масова музика. Да, тук е малко така сол положението. Песните, които до сега съм написала и са в интернет, действително не звучат масово, поради ред причини. Голяма част от тях са били под на моя емоционалност, например тези любовните балади. Аз съм ги писала
всичките в тинейджърския си период, когато всички знаем първите репети, нали, драми и така нататък. Други пък песни, които имам, нали, например тази моя от град, която тя пък е в една по-различна стилистика, защото трябваше да звучи някакси общо достъпно за всички, да звучи ободрително, така позитивно за града и така нататък. Та и тя се получи в някакъв друг, не толкова масов жанр. После пък тази песен Спасение, тя пък стана някакъв много странен микс от фолклор с поп и рок. Така че до сега някакси музиката ми е била експеримент и търсене на моята творческа натура. Аз съм се и учила буквално как да пиша музика. Както казах, половината от тези песни съм ги написала още като ученичка. Така че вече се замислям точно, нали, в каква стилистическа посока ще вървя и искам да се опитам действително да създавам, нали, все пак малко не искам да нарека комерциална музика, но все пак по-модерна, по-общо възприемчива. И, например, на тези балади, които съм написала, сега съм направила ремикси, които ще бъдат бонус тракове в албума ми, което вече ги прави по-мейнстрим, може да се пускат по дискотеки, клубове и така нататък. Така че мисля и в тази насока. Хем да си е моята музика, хем да бъде по-масова. Да, всъщност ти буквално ме изпревари, исках да си поговорим малко и за по-комерциалната музика, защото има в момента много изпълнители, които по един или друг начин са завили на някъде. Ето, примерно, имаме сега Арти от X Factor, Диона, после Криско, после Вирго. Всички те са тръгнали по един начин и отиват на другаде, но много от хората, които са ги слушали и са били с тях от началото, после са се отчаивали. Сега, ако дойдат ти предложат, нали, да промениш стила си, ти си отворена за нови неща. Зависи каква ще бъде промяната. Ако ме устройва тази промяна, защо не? Но като цяло аз имам своето виждане, своите творчески идеи и честно казано не обичам много да ми се месят. Аз съм си малко така в това отношение. Затова може би си правя и повечето неща сама, защото наистина не обичам някой много да ми се меши в идеите. Така, затова нямам продуцент, може би все още, защото има един страх, нали, той сега тук ще иска да ми промени образа, да ме направи нещо, което не съм. Но да, пак зависи каква би била тази промяна и до каква степен. В крайна сметка е важно накрая ти да си лягаш доволна от себе си. Не знам, аз така мисля. Аз също и затова много пъти са ми задавали въпроса. Може би почти всеки ден получавам този въпрос, нали? И ти не си ли си мислила сега прямо нещо към чалгата, то там са парите, виж. И други тръгнаха с поп, ама завиха към чалгата и аз съм, не, нямам нищо против чалгата, не искам, нали, да натемосвам този стил. Дори аз се забавлявам на по-фолк музика понякога, признавам си го, но аз не желая да се асоциирам с нея. Моят артистичен образ е друг и аз съм го градила толкова години сега. Дори да има повече пари там, трябва буквално да си плюя на целия труд. И така, не ме влече просто. Дори да е по-труден този път, аз съм го избрала и смятам да му се посветя до края. Смятам, че времената вече се променят, колкото и, нали, да е все още чалгата на пиедестал уж но тя е за купони. Смятам, че интересите се променят и сега различните и нестандартните хора са интересни. Ето, примерно, една Мила Робърт, която буквално е каша от всичко. Така че аз смятам, че ще се получи, когато хората наистина вярват, че си искрена с тях. Да, аз на това наблягам и те го усещат в моите участия, концерти. Аз винаги съм много близка с публиката. Контактувам си с тях и по време на участието ми, преди това и след това. Няма тази бариера и хората го усещат. Това много им харесва, защото не съм все едно звездата там, която не е достъпната. Напротив, аз съм една от тях. Те са моята аудитория, моите приятели на музиката ми и без тях реално аз съм никой. И може би това също е един на мой характерен белег като артист и нещо, което смятам, че ми е плюс. Аз съм и детски аниматор. Това много ми е помогнало за именно тази интеракция. Да. То пак е артистична така работа до някъде. Нали, преобразяваш се в различни образи на принцеси и герои
играеш децата, нали, по тази форма, пее песнички. Но мисълта ми беше друга, че тази работа като аниматор, която изисква абсолютно, нали, да хванеш вниманието на децата, да ги контролираш буквално и така нататък, и да контактуваш непрекъснато с тях, а същевременно си все пак някакъв образ малко по, нали, артистичен. Това ми е помогнало да го прехвърля върху концертната ми дейност и да го правя същото с възрастните на концерт. И е готино е. Аз мятам, че 100% са ти задали този въпрос вече, поне един път, така че имаш готов отговор. Какво щеше да правиш, ако не се занимаваш с музика? Честно казано, пък не си спомням задавали ли са ми го този въпрос. По-често ми задават въпроса за чалгата, но да. Ами какво щях да правя, ако не е музика? Както казах, аз и като детски аниматор работя. Това е една възможност, артистична бизнес възможност. Има страшно голямо търсене за детски аниматори и непрекъснато празнуват. Буквално по едно време доста активно работех, имах всеки ден партитата и по няколко на ден. Мисля съм си дори нещо свое да развия в тази сфера. Така че това е една възможност. Пак по-артистични неща все мисля. С актьорско майсторство, но то също е свързано с музиката. Аз сега се занимавам с него, така че все артистични неща. А би ли писала детски песни? Да, аз имам доста детски песни и даже в момента работим с майка ми върху една книга с детски стихотворения мои нейни, гатанки, приказки и диск към нея с детски песни, които аз като дете всъщност съм писала. Още не съм стигнала до това да направя аранжиментите и така вече тази книга от години си се точи във времето. Но да, и това ще стане. Много яко. Аз тук малко се изложих, не знаех за това с детските песнички. Не съм ги промотирала, за да знаеш. Добре, пък чакаме. Аз със сигурност ще разгледам. След това да си оправя пропуска. Но всъщност ти си в много сфери, много различна, доколкото вече разбрахме. И последната ти песен го доказва. За нея искам да си поговорим малко повече за песента "Искам". Последната. Как се случи? Искам да полетя. Много ти се иска, ама не ти стиска, Тази песен всъщност е авторска не на мен, а на Емил Рачев, който ми е дуетната половинка в песента, и също в "Бягаща към победата". Бяхме заедно. Той е предаване, нали, за по двама човека, нали, да не казвам двойки, защото не ми е гадже. Той ми е най-добрият приятел, с него супер много се забавляваме като сме заедно. И включително чрез музиката. Той е китарист, има студио звукозаписно, също и доцент по електротехника в технически, но да, и двамата сме доста интересни, странно развити личности. Всъщност тази песен е негова. Той я написа и каза: "Боже, тук имам едно парче, рапче", викам, ако се получи, обаче много си те представям как ще влезеш в него. И аз съм: "Окей, давай, правим го", нали? И на абсолютен базик се случи цялото нещо, на майтап, така за кефа. Но пък взе, че накрая и клип решихме да снимаме, като то първо беше идеята да е анимационен клип. Обаче беше много трудно намирането на човек, който да го направи. Или искаха някакви космически суми, или пък някакси несериозни хора случвахме. И накрая решихме да сменим концепцията с анимацията. И той тогава написа сценария за този клип. Аз намерих мястото, организирахме хората и така. Експеримент абсолютен за забавление. Какво е мястото? Мястото е един бар, който се казва "Бункера", и само по себе си името говори за това колко е шано и шанта без цялото нещо. То в клипа се вижда, в този бар има всичко, буквално всичко. Намерил си нещо и си го закачил на стената. Примерно, много готино местенци, супер такова непретенциозно. И там го снимахме, там направих и промото на видеото с такъв фен купон направих. Много готино. Да, аз забелязах, че е супер интересно, затова побързах да те попитам. Главната героиня в клипа е котката Ема. Да. И я разкажи историята на котката. Тази котка Милата има много интересна история. Малко ще изпада в подробности, като да разказвам, но тя смени няколко собственика.
Тя всъщност живя няколко месеца вкъщи, после я дадох на най-добрата ми приятелка, после пак живя няколко дена вкъщи, а всъщност е на едни други хора, които дори не познавам, които се я купили от моите родители, но заминали някъде в чужбина и трябва някой да я гледа за 1 година. И тази котка просто е така си я прехвърляме, нали? Да не отекчаваме зрителите с котешки истории. Ама котката стана звезда. Да. Звезда от всичко, тя е много важен елемент в клипа и много сполучливо е. Отишла си е на мястото, както се казва. Можем ли да очакваме още такива експерименти в близкото бъдеще от теб? Със сигурност. От мен буквално всичко може да се очаква. Аз сама съм се убедила за себе си, защото обикновено дори и аз не знам какво ще бъде следващото нещо, то просто се случва. Наистина съм много така колоритна личност и обичам да експериментирам, нестандартна съм и ми е интересно да се впускам в нови неща. Сега работя върху един проект, който ще бъде смесица между концерт и квиз. Ще бъде супер шантъв. Ще пея на различни езици, различни стилове. Хората ще трябва да познават различни неща. Забавно събитие, интерактивно и хем концерт, както казах, хем игра за публиката. В момента работи върху създаването му, така че това е нещо супер различно пак отново. Ти обичаш квизчета? Да, напоследък почнах да ходя. Много яко. Ето още продължаваме да откриваме. Ако ти си един пъзел, слагаме по една частичка. И честно казано, когато попаднах на Искам, въобще си казах, че това е твой образ. Мисля, много ти пасва нещо такова. Не знам ти по-спокойната и по-баладична Бождара ли харесваш или точно тази по-нестандартната дивата? Преди харесвах по-баладичната, обаче вече минах в друг етап от живота ми, където тези депресии, любовни драми, така, неща романтични, малко вече са ми мех. И малко минах по-към шантавата, лудата, бунтарката, която се забавлява. Но много обичам балади, да. Но те бяха малко като че ли по-скоро за тинейджърските ми години. Много си лъчезарна. Не знам, много зареждаща енергия имаш, ама пък не знам, мога ли да си позволя въпреки това да те върна към баладите, защото песента, която най-много ме докосна е Мираж. За нея исках да говорим. Аз много ме кефи. Не знам заради гласа ти или заради текста, ама наистина е нещо, което успява да ми въздейства. Би ли ни разказала историята на тази песен? Искрено се радвам, че тази песен толкова ти харесала, защото и на мен след спасение тя ми е любимата песен. Нея написах 12-ти клас. Там за една несбъдната любов. Мираж, миража на любовта. Тинейджърски такива трепети, както казах. Написах я още тогава, но клипа просто го заснех това лято. Нямаше клип дълго време, т.е. не бях официално я пуснала. И така, няма какво толкова да разказвам. Всъщност, просто песен породена от моя си влюбване там, тинейджърско. Няма драма. Той имаше тогава, за мен си имаше. Отдавна някъде там е останала. Тук ще си позволя да прочита, защото не мога да цитирам. С ангелски крила в огън да летя. Отделно в песента Искам също се споменават крилата. Има ли някаква точна причина крилата да са толкова често срещан мотив? Според мен е по-скоро съвпадение, но е интересно наблюдение наистина, за което така съм доста впечатлена, че си го направила. Крила има и в Ангелска магия песента ми, там дори аз самата съм с крила. А пък в песента Искам, там, както казах, текста, сценария, всичко си е на емо, така че там е със сигурност съвпадение. Но по принцип ангелското начало си е така мотив, който наистина ми харесва и може би дори несъзнателно го включвам в творчеството си. Като цяло божественото начало дори на човека, ангелското, светлината. Музиката ми искам да има положително послание за хората и в крайна сметка какво по-хубаво и чисто от ангел.
Да, всъщност има в твоя образ винаги нещо, ето Божидара, ето ангелското. Не знам, много яко. Ти вярваща ли си, ако не е проблем? Да, вярваща съм. Аз съм, нали, все пак покръстен и така нататък, но така в последно време вече не е толкова актуално да вярваме просто чисто в, нали, каноничните библейски закони. По-скоро вярата като всеобщ закон, като вяра в нас самите, в това, че ние сме богове, че в нас е силата и че Бог е навсякъде около нас, всичко, което го докосваме, виждаме, Той е Бог. Бог като сила, а не като някакво име, дали ще го наречеш Исус, Аллах, Буда или както, нали, която религия го нарича. Не, за мен Бог сме ние. И майка ми има една книга, която се казва, всъщност последната стихосбирка се казва "Човек е Бог". Вътре има много библейски насочени стихотворения, факт, но идеята цялостната е, че всъщност ние сме боговете. Да, ами има теория всъщност сред християните, че именно любовта на Бог е любов, Бог съм аз. Нали? И точно това е една от от божествените канони. Всъщност един от тях е, че Бог е по наше подобие и ние сме по подобие на Бог, така че общо взето оттам и произлиза всичко от нас като храм. Така че... Абсолютно. Човек е способен да постигне всичко, стига да вярва. Да вярва в Бог или да вярва в себе си, то е еквивалент реално. А ти в какво вярваш? Освен в успеха. Да. Вярвам, че всичко, което ни се случва, дори да изглежда в някакъв момент обезкуражаващо, то е за наше добро и то пак е спуснато от Бог. Трудностите, те са път, те ни дават сила и ни правят това, което сме. Така че вярвам, че човек, както казах, носи силата вътре в себе си и нищо не ни се спуска, ако не можем да го преодолеем именно с тази сила. Силата на Бог, както и да го наречем. Да, а справиш ли се да вземеш от всичко, което ти предлага Бог? Ами всичко, трябва да дефинираме това всичко, защото всичко е безкрай. Няма как да приемеш, нали, този безкрайен поток от неща. Човек трябва да подбира в крайна сметка. Ние не сме всеядни, трябва да подбираме кое ще приемем и кое няма да бъде част от живота ни, защото аз имам малко проблем с това нещо, точно, че се впускам в прекалено много неща, понякога и различни, и това ми изпива енергията в един момент и нямам сили за най-важното всъщност. Аз така малко с работата като аниматор се бях впуснала прекалено много по едно време, защото ми носеше доходи, беше готина работа, свежа, екипа е страхотен на фирмата, в която работя. И обаче в един момент прекалено много време и енергия отдавах на това нещо и аз нямах нито сили, нито време да развивам кариерата си. Беше малко така по-застой. И освен това, по-важното е, че аз си загубих гласа, имах много сериозни проблеми, защото там доста викаш. Или дори да не викаш, много си направиш гласа, когато водиш партията детски. И това е най-изтощаващото нещо за един глас, особено гласна певица. И в един момент аз трябваше да си давам сметка с какво искам да се занимавам истински. И се наложи така работа като аниматор да мине на заден план. И сега само така от време на време взимам по някои партии. Така че да, човек няма как всичко да иска и да поема. Да, това всъщност е още един така голям момент от живота ти, по-скоро от емоцията ти, загубата на гласа ти, защото наистина за един музикант е изключително трудно. Какво беше в главата ти, когато се случи това? Ами, то беше в продължение на над половин година. Първоначално беше по-леко. То се оправяше, то пак се разваляше. И в един момент наистина стана много лошо положението. Аз едва вече говорех. То дори в бягство към победата се чува, че аз през цялото време нямах глас. И в един момент, нали, то беше едно постоянно ходене по лекари и чашата преля, когато поредният лекар ми каза, че трябва да ми направят операция, защото имам възли и по друг начин не може да се отстранят. И аз тогава си казах, нали, не, абсурд операция, никога не ми е било план А, Б, С или който и да е било план. Никакъв шанс, може големи последици да има. И тогава просто си сложих нещата пред мен на масата и съм
Божидара, какво искаш да правиш, нали, сега? Певица ли ще бъдеш, аниматор ли ще бъдеш или какво още там? И тогава си казах, че наистина трябва да спра работата като аниматор, защото просто много ми натоварваше гласа. И спрях и може би психически тогава някакси си освободих малко място в съзнанието. И като цяло си освободих място в живота повече за музика да потръгнат нещата там. И като се отдадох някакси чисто мисловно дори, само на това нещо и гласа ми някакси сам се оправи много бързо. Така че всичко е психика, в основата е психика. Когато си прекалено напрегнат за много неща и тялото ти дава сигнали. Това е лека. А сега, доволна ли си от решението, което взе тогава? Ами, от една страна да, от друга страна съм малко така колеблива, защото пък това ми беше сигурна работа. Всъщност аз не съм прекъснала, както казах, и сега си взимам партията въобще. Работя си още, но не толкова активно. Ако искам, винаги мога да започна пак да работя активно. Не като нещо, което е край за винаги. Но доволна съм, защото, както казах, си дадох сметка на какво истински искам да се занимавам и се фокусирах повече върху музиката. Доста започнах да си развивам нещата там. Но от време на време така се чувствам, нали, ама сега има ли смисъл, толкова много време и енергия инвестирам, а пък нали, нещата не се случват толкова бързо, както ми се иска. Нали. Няма толкова много участие, нали, финансово положението е по-нестабилно, а там си изкарвах доста добри доходи с тази работа и по-скоро от тази гледна точка, нали, са ми колебанията, но вярвам, че всичко ще се нареди. Аз също вярвам, клишето, което вече според мен е толкова изтъркано, че музикант къща не храни. Сега, извинявай, 21 век има толкова неща, с които можеш да вземеш да се занимаваш, че нали, отново свързани с това, с което искаш. Чисто за себе си съвсем лекичко ще загадна, че аз много рисувам и момента, в който съзнах, че няма как да се храня с това, няколко години по-късно ми графичен дизайн, ми еди какво си, има възможност, стига да ги търсиш по дърво и камък. Така е, да. Така че, да, ти си олицетворението на упоритост, така че със сигурност ще се справиш, аз вярвам и в момента работиш много активно по някои неща. Албум ти предстои, концерт, разкажи ни за бъдещите си планове. Да, предстои ми през есента да направя голям концерт с танцори, с банда, който ще бъде промо на албума ми. Този албум ще включва всичките песни, които съм написала до сега, плюс някои, както казах, ремикси по-рано и други версии, така като бонус тракове. Ще стане около 15 парчета албума. Те са готови почти всички песни, без там няколко ремикс, както казах. И аранжимента на още една песен, но да, почти готови са, така че това ми е най-голямото нещо, върху което работя, но преди това сега ще снимам буквално след 2 седмици нов видеоклип в Италия. Но повече ще разкрия така в последствие. На една песен, която всъщност тя е първата ми авторска песен сега, но направих италианска версия. И така на тази италианска версия ще бъде клипа. Също, както казах, още един аранжимент работи върху него и т.е. нова песен и клип ще има, може би, лятото следваща. И така също тези проекти, които казах, този музикалния квиз, това по-страничното с поетичните четения на майка ми, с рисуването и виното. Обичам да организирам събития, които са свързани с изкуство. Не ти е скучно. Да. Със сигурност не ти е скучно и на най-големия ти фен и на всички останали хора, които те следят. Така че да, можем да очакваме много неща от теб, както вече разбрахме. Горе-долу, кога подготвиш албума? Албума есента ще бъде премиерата по всяка вероятност, защото това е сезона, в който обикновено се и правят такива премиери. Лятото е така, всеки е по морето, по екскурзии, не е силен сезон, а пък и така ще имам повече време да подготвя всичко. Да, ми пожелавам ти късмет и наистина не спирай да си носиш тази усмивка, защото е супер зареждащо. Благодаря ти, че ни беше на гости. И аз много благодаря за поканата и пожелавам така на подкаста много още успехи, да се разрасне и ще се радвам да гостувам отново. Разбира се, със сигурност, като изкараш песента от Италия, ще имаш какво да ни разкажеш от преживяванията си там и вече след голямата премиера, така че
Чакаме те, а вие, драги зрители и слушатели, не забравяйте да се абонирате за канала, за каналите на Божидара, да разберете повече и повече и повече за нас и за нея. И така, останете с позитивно настроение.